scores in this, both of the teams, to the regular entrance for official start. Okay, thank you. How many? Чували са нещо, пробва. Сега чувате ли ме? Сега, 3, 2, 1. Чувате и мене, чакай гост коментатор. И мене ме чуваш, защото и аз тебе те чувам. Да, да, и него го чувате, значи всичко е наред. Оправиха се нещо. Нали? Добре, обади ми се една минута преди ефира. Аха, аха. Can you get the voice is very low. The volume. Сега как ме чувате? Чувате ли ме? Още. Внимавай с това, защото го затаковали него. Още, мор. 3, 2, 1, чувате ли ме? Yeah, I said to him, be careful. Как така? But you must be careful with this. Защото са го лепили. Слушалките се преебаха. Чакай, че слушалките ме преебаха. Tell me. One, two, three, yeah, I hear okay? You. Yeah, yeah. Okay. It's okay. You put the microphone okay. Like this. Okay. Okay. Thank you. We are on the good level. Да. Чувате ли ме сега? Добре. Добре, окей. Еми, айде, да обади ми се след една минута. Кажи няколко думи. Добър ден, ще коментираме матча с Митака. Чуваме ли се всичко наред ли? Окей. Добре, не затваря. Изчакай една секунда, ще оставя телефона да си извада записките. What's up, my dude? Let's go! Внимание! Чакай. А, е тук. Така, добре, ми готов съм като... Добре. 40 секунди имам лица. Добре. Еми би трябвало всичко да е окей. Уважаеми зрители на БНТ HD, привет от втория по големина град в Чехия, Брно, където след малко България излиза срещу Украйна в третия си последен матч от груповата фаза на 8-то европейско първенство по мини футбол. Добрите новини за нашия отбор са свързани с това, че преди малко Германия... Тимът, който победихме в първия кръг и тимът, който беше отпаднал преди този кръг, победи Полша с 1-0, което значи, че при равенство срещу украинците нашият отбор ще завърши груповата фаза като победител. При загуба обаче триколорите ще останат на третата позиция и ще чакат утрешните срещи. Със сигурност ние не искаме това да се случи. Нека пожелаем късмет и успех на нашия тим, който до момента има 4 точки от 2 мача. Сега нека чуем химните на Украйна и България.
Yet it started hitting, ladies and gentlemen, please stand up for the national anthem of Ukraine. И така, след мила родино, веднага всичко изглежда готово за началото на последния ни матч от предварителна група Б на 8-то европейско първенство по мини футбол в Чехия срещу Украйна. Един съдбоносен двубой за България, казах ви в началото на коментара. Ние няма как да завършим на второто място в тази група. Ще завършим или на първо, или на трето. Ако завършим на първо, това ще бъде много хубаво. Ако завършим на трето, ще трябва да изчакваме изиграването на трето, простете, ще трябва да изчакваме изиграването на всички двубои от третия кръг. Това ще стане утре, когато нашия отбор почива. Виждате главните рефери. Същата съдийска бригада, която ръководи вчерашния двубой срещу Полша с главни рефери Салваторе Гриджуово от Италия и Томаш Гога от Словакия. Трети рефер е Кис Николая от Румъния, а сънародника му Киуле Георгие е четвърти рефер. Тук може би е момента да ви представя моят ко-коментатор днес. Това е единственият български съдия на това европейско първенство, Христо Пейнов, и първия български рефер, който ръководи двубой от Еврошампионат по мини-футбол след бившия професионален съдия Богомил Маринов, по-известен като Мечката, който за последно ръководи двубой на шампионата през
2014 година в Херцег Нови. Между другото, той днес има рожден ден. Нека му пожелаем да е жив и здрав. Всичко най-хубаво и дано нашите национали го зарадват за рождения ден с една хубава победа. Здравей, Ицо! Как виждаш съдийството от началото на шампионата? Здравейте! Здравейте на всички зрители на БНТ HD. Първо, аз бих искал да благодаря на Богомил Маринов и да му честите рождения ден. Той е един от реферите, около когото съм израснал. Свирил съм последните две години редом до него. Дал ми е много. Да си жив и здрав, мечка. Що се отнася до съдийството? За сега съдийството е на ниво. В първите три дни не бяха допуснати големи грешки, с изключение на само един матч. Но за него може би ще поговорим малко по-късно. Като цяло равнището на съдийството е на много високо ниво. Българска атака. Светлозар Табаков с топката към Георги Недялков, който реализира голът за триколорите при вчерашното равенство 1-1 срещу Полша. Иначе започнахме ударно този шампионат с победа над един от фаворитите изобщо за спечелване на европейската титла Германия. А безспорно до момента най-голямата изненада е именно отпадането на Бундестима още в груповата фаза. Нашият отбор стои добре от началото на турнира. Правят се грешки, но те се анализират подробно на разбори, които се правят всяка сутрин в хотела на отбора след закуска. Наистина много подробни анализи правят прави треньорското дуо Николай Михов и играещия помощник-треньор Даниел Несторов, който в момента е на резервната скамейка. Няма много игрови минути Даниел Несторов от началото на турнира, но все пак неговата роля е по-скоро треньорска. Сега Добрин Михайлов, авторът на първия гол за България на шампионата, шутира. Добра изява на украинския вратар в тази ситуация. Украинският вратар Олексий Ихнатенко. Иначе, споменах ви, нашият отбор стои добре. Тимът на Украина, който беше отписван от всички в началото на шампионата, при успех днес ще завърши групата като лидер. Така че изобщо не трябва да бъде отписван, не трябва да бъде подценяван. Днес след въпросния разбор, за който ви споменах преди малко, Николай Михов каза на футболистите да мислят само единствено за победа и да не правят никакви сметки от тук нататък срещу кой ще се паднат в фазата на директните елиминации. Между другото, стартовата шестица, която започва този двубой, започва за първи път матч от началото на шампионата. Единствено вратарят, който пази вчера, Тодор Малинов, днес е на вратата на България, но в мини футбола, знаете, смените са неограничени, непрекъснато се внася доза свежест в даден отбор. Що се отнася до отборът на Украина, украинците са тук в Чехия с разширен състав от само 10 футболисти, от които двама вратари и 8 полеви играчи. Именно заради това, може би, украинците бяха подценявани. Те загубиха първия матч срещу Полша с 0-2. После обаче поднесоха изненадата, побеждавайки Германия с 2-1. И при успех срещу нашите днес ще завършат груповата фаза като лидери в класирането, а ние ще трябва да чакаме изиграването на утрешните двубои от третия кръг на шампионата. Първата цялостна смяна на петицата полеви футболисти вече е направена. Отново на терена са Мартин Костов, Неделян Костадинов, капитана Христо Чалъков, Николай Петров и Теодор Банев. Овладеем чрез Мартин Костов, който загуби топката, но все пак
играта ще бъде подновена с странично хвърляне за България. Ицо, виждаш ли нещо, някаква неточност в съдийството от началото на този матч? И доколко познаваш реферите Салваторе Гриджолу и Томаш Гога? За сега няма създадени положения. Съдиите, според мен, за момента няма в какво и да сбъркат. Томас Гога го познавам и заедно сме съдили на Шампионската лига по мини-футбол в Словения миналата година. С Салваторе се запознах сега на това европейско първенство. И двамата са опитни съдии. Това е първото европейско първенство за Томас, докато Салваторе имат повече опит. Доколкото си спомням, Салваторе свири мачове на европейското миналата година. Да. Пряк свободен удар за украинците, късо изпълнение, удар от далечна дистанция. Блокиран бе той. Възможност за българска контратака. Украинците бързо се прегрупираха. Едно от указанията на селекционера Николай Михов на разбора днес беше да внимават с високата преса. Нашите футболисти да внимават с високата преса, която украинците се опитват да налагат от началото на този шампионат. До сега им се получава. Така че със сигурност не трябва да подценяваме тимът на Украйна, въпреки че, както ви споменах, отборът е само с 10 футболисти тук в Бърно. Сега Теодор Банев подхваща атака по левия фланг, Николай Петров към Христо Чалъков, който центрира. Никакви проблеми за украинският вратар Денис Лавренчук. От началото на шампионата България прави нещо, което не правеше до момента при участията си на предишни европейски първенства по мини-футбол. Непрекъснато селекционерът Николай Михов прави промяна в петицата по леви футболисти, които са на терена. Що се отнася до отборът на Украйна, едва второ участие за този тим на Еврошампионат, след това в Секеш Вехервар миналата година, когато украинците отпаднаха в груповата фаза. Сега обаче те имат абсолютно реален шанс да преодолеят груповата фаза, дори и да загубят или хиксират с нас, имайки предвид, че тази година на шампионата са 24 отбора. Форматът е същия като на европейското първенство за професионалисти във Франция миналата година. 24 отбора, заелите първите две места в крайното класиране на групите, продължават директно към осми на финалите, както и най-добрите 4 тима заели третата позиция в крайното класиране. Футболист на Украйна в лицето на Павло Бовтоненко е на тревата. В крайна сметка става. Всичко изглежда наред с него. Що се отнася до съдийството, споменах ви в началото на коментара си, че абсолютно същата съдийска четворка ръководи вчерашния матч срещу Полша. Тицо, видя ли нещо, някакви грешки в съдийството във вчерашния матч? Не, съдийството според мен беше на отлично ниво. Ние гледахме видеозапис от ситуацията в последната минута, в която беше изгонен нашия футболист Пепи Златинов. Абсолютно коректно отсъждане на съдията. Имаше контестация от страна на полския отбор. Това не знам дали зрителите го знаят. Полския отбор протестираше за показан жълт картон на техния състезател, но видеото, което ние гледахме след края на матча, показа еднозначно, че съдиите са били коректни в своето отсъждане. Мисля, че няма поводи за абсолютно никакви забележки относно съдийската бригада вчера. Ти ми припомни, точно това щях да кажа. Единственият отсъстващ в нашия състав днес е най-известното име в отбора ни, бившия професионален футболист Петър Златинов, който изпусна нервите си в заключителните секунди на двубоя срещу Полша и получи червен картон. Наказанието му е от един матч, така че ще бъде на линия за
фазата на директните елиминации, която започва в сряда. Именно в сряда ще се изиграят всички осми на финали на 8-то европейско първенство по мини футбол. За пореден път Николай Михов прави промяна във всичките петима полеви футболисти, които са на терена, и Мартин Костов ще изпълни тъч за България. Хвърлянето беше към Неделян Костадинов, футболистът с номер 11, който зарадва цяла България, донасяйки успеха над Германия с 4-3 в заключителните секунди на добавеното време на втората част на първия ни двубой на този европейски шампионат. Иначе смея да твърдя, че с наш отбор, с български отбор на такова европейско първенство не се е работило по-професионално до момента, и съм сигурен в думите си. Наистина треньорите непрекъснато анализират ситуациите. Сега подаването беше към Чалъков, Лавренчук улови. Също както и на вчерашния разбор, днес се наблегна основно на грешките от двубоя срещу Полша. Те не бяха малко, особено през първото полувреме. Но в мини футбол е толкова динамичен спорт, че трудно даден отбор няма да направи нито една грешка в даден матч. Така че Николай Михов каза на своите футболисти, че иска да изчистват неточностите и грешките с всеки следващ матч. Иска от футболистите си пределна мобилизация за всеки един двубой, без да мислят излишно за разни сметки, касаещи по-нататъчното им участие в този шампионат. Тъч за България. Теодор Банев ще хвърля. Ама наши футболисти са край наказателното поле на украинците. Не се разбраха Неделян Костадинов и Теодор Банев. Възможност за украинска контратака. Справихме се в тази ситуация. Ето тук имаше неразбирателство, имаше неточност в играта на нашия отбор, но няма как иначе. Никой не е безгрешен. Дори съдиите. Точно така, естествено. Имаше ли някои скандални неща, свързани с съдийството на този шампионат? На полувремето ще имаш възможност да обясниш на зрителите за какво става въпрос. Сега Неделян Костадинов с топката. Христо Чалъков премина на десния фланг. Николай Петров сега с топката. Простете, това беше играещия помощник треньор Даниел Несторов, който се е появил в игра. И освен че е на терена, той непрекъснато дава наставления на нашите футболисти, които... Само да те прекъсна, тук имаше умишлено задържане с ръка. Трябваше да бъде показан според мен жълт картон на украинския футболист. Но това за сега не влияе по никакъв начин на играта. Несторов за топката. Късо изпълнение към Банев, който шутира. Топката минава високо над вратата. Можеше да бъде показан жълт картон, доколкото разбрах от твоя експертен анализ. Ти, между другото, за първи път ръководиш двубой на такъв форум. Така, и то като основен рефер. Какво е усещането? Как виждаш организацията на шампионата като цяло, имайки предвид, че организацията на Европейското първенство по мини футбол става все по-сериозна и все по-сериозна с всяка следваща година? Първо да кажа, аз съм съдия от 7 години и половина, изключително свира само мини футбол. Участието на Европейско първенство за мен е като сбъдната мечта. Разбира се, знам, че тук не представлявам само себе си и България, така че ще се постарая с точни отсъждания да заслужа доверието на организаторите и за бъдещи форуми, а и да помогна за издигането на българското съдийство в очите на европейския футбол като цяло. Организацията наистина е на все по-високо ниво, година след година, инвестират се повече пари, бюджетите стават все по-големи, но с това изискванията както към отборите и организаторите, така и към съдиите стават все по-високи.
Както казах в началото, ти си първия български съдия, който ръководи шампионат от такъв ранг от 2014 година. Как успя, как те приеха, как успя да стигнеш до тук? Значи, както казах, от 7 години ръководя срещи по мини-футбол, имам над 2000 мача по мини-футбол. Разбира се, основната заслуга за това да бъда тук е на Българската асоциация по мини-футбол с президент Лъчезар Паланков. Тук е момента да благодаря за подкрепата и за положителната оценка на Пламен Божидаров и Борислав Александров, които са част от управата на Българска асоциация мини-футбол. Като част от Европейската федерация по мини-футбол, БАМФ има право да номинира съдии за финалите на Европейското първенство. Моята номинация беше предложена от Пламени и Боби и одобрена от Атила Такъч, който е организатор на един от организаторите всъщност на Европейското мини-футбол. Ъглов удар за България, Добрин Михайлов за топката. Нашият отбор разполага с немалко заучени положения, специално от статични положения. Бра! И 1-0 за България! 1-0 за България! Минутата е 16-та! Триколорите откриват резултата чрез Алексей Степанов. Прекрасен удар! Топката влезе в горния ляв ъгъл на вратата на Денис Лавренчук. Прекрасно начало на двубоя за България. Обичаме този период от мачовете и именно в 15-та минута на първия ни двубой срещу Германия. Добрин Михайлов откри резултата. Сега това прави Алексей Степанов. Браво на нашите момчета. Нека им пожелаем успех до края и дано завършим груповата фаза като победители. Искам да те допълня за думите, които каза преди няколко минути във връзка с организацията в нашия специално български отбор. Наистина прави ми впечатление на мене като страничен наблюдател. Нека видим само тази атака. Прави ми впечатление като страничен наблюдател, че организацията на много-много по-високо ниво в сравнение с предишни години. Събрани са буквално най-добрите футболисти от цялата страна, по мини-футбол, разбира се. За първи път се прави селекция, а не шампиона на България да представлява страната точно ни така на Еврошампионат. Зрителите трябва да знаят, че до сега шампиона от цялата страна, един клуб, идваше с всичките си футболисти на Европейско първенство и представляваше България. Тук трябва да има фаул срещу нашия вратар, да. Можем ли да претендираме за картон? Не, тъй като топката не беше в покой, не беше във владение на вратаря напълно. Посяга футболистите, все пак се бори за топката. Няма някаква мисъл да го нарани. Докато положението преди малко беше абсолютно умишлено задържане за фланелката в гръб. След като в началото на коментара ни честитихме рождения ден на Богомил Маринов, нека го честитим и на един от нашите футболисти, Виолин Григоров. Той в момента не е на терена, но допреди малко беше и със сигурност не веднъж и два пъти ще се появи до края на двубоя. Това е футболистът с номер 23. Нека бъде жив и здрав и дано попадне сред голмайсторите в днешния матч. Дано. Владеем в защита, опитват се отново украинците да налагат висока преса. Подаването е към Николай Петров. Добре овладя Николай Петров. Опита се да финтира украински футболист, успяно. След това сбърка в подаването и Бовтоненко отне. Той върна към Лавренчук. Не успяха да изнесат украинците и ще последва странично хвърляне за съперника. Ще го изпълни Роман Хречка. Подаването беше в предни позиции към Юрий Савоник. Той беше добре затворен от Теодор Манев. Извършен беше фал също него. Отсъден коректно от арбитрите. Петров. Чисто. Че ли нервите в състава на Украина започват да взимат връх, което е добре за нас. Имайки предвид, че има почти цяло второ полувреме възможност за България, подаване към Николай Петров. Късмет за украинците и Денис Лавренчук.
успя да улови. Много украинците владеят в защита. На върха на атаката в момента е Дани Несторов, заедно с Николай Петров. Споменах ви няколко пъти, че Дани Несторов е играещ помощник треньор за България. Днес сме минус един футболист след наказанието на Петър Златинов, който обаче ще бъде на линия за осми на финалите. Несторов не успя да овладее топката по най-добрия начин. Точно тук изтече редовното време на първата част. Чакаме последния съдийски сигнал, но дано преди това стигнем до втори гол. Центрирането беше на Николай Петров. Ето го последния съдийски сигнал за тази първа част. България води на Украйна с 1-0 след края на първото полувреме на последния си матч от група Б на 8-то европейско първенство по мини футбол. Единственият гол в матча и за триколорите до момента реализира Алексей Степанов. А сега, докато върви почивката, Ицо, ще ти дам възможност да споделиш с уважаемите зрители за какъв скандал става въпрос, свързан с съдийството. Това се случи в двубоя между Турция и Испания вчера. Нека се първо кажа, че като цяло всички матчове протичат спокойно, съдиите са на ниво, но наистина вчера стана огромен прецедент. По време на матча Турция и Испания течеше последната минута на продължението, което беше 3 минути. Испания водеше с 3-2 в тези секунди. Испански футболист получи втори жълт картон, беше изгонен от терена, но излизайки от терена, друг футболист на Испания влезе на негово място пред погледите на съдиите, които не знаем защо позволиха това да се случи. Последните 40 секунди от двубоя бяха доиграни в приравни състави, при все, че Испания трябваше да доиграе матча с човек по-малко. Турците загубиха, разбира се, подадаха контестация, стана голям проблем. Този резултат, реално 3-2 за Испания, може да ги извади от европейското първенство и по-нататъчно участие. Цяла нощ мислеха организаторите как да подходят. Чак на обяд днес бе взето решение, а то бе следното. Наказан бе треньора на Испания за един матч. Наказан бе футболистът от Испания, който влезе на мястото на изгонения футболист. Федерацията на Испания беше наказана с 200 евро глоба. Наказани бяха и двамата румънски съдии, които свириха този матч, първи и втория съдия, както и третия съдия от Казахстан. Но те са наказани не за целия турнир, а за 2 дни от него. Следващите 2 дни те нямат право да ръководят матча от надпреварата. Резултатът остава и според мен е абсолютно закономерно. Не може заради такава неточност да лишиш един отбор от победата. Наистина, формално нарушение на правилата, съдиите понасят своята отговорност, организаторите също, но резултатът остава и любопитното в групата на Турция и Испания е, че всички отбори остават с 3 точки преди последния ден, когато ни очакват наистина решителните сблъсъци. Благодаря ти за този анализ. Наистина скандално съдийство имаше в този двубой. Да се надяваме, дано не ни сполетят, дано няма съдийски грешки в наш ущърп до края на шампионата, имайки предвид, че вече мога смело да кажа, че със сигурност ще играем на осми на финал. Освен ако украинците не ни обърнат, но до момента те не показват никакви стойности с каквито да направят това. По-добрия отбор сме, стоим по-добре на терена. Поведохме с красив гол на Алексей Степанов. Сега всичко изглежда готово за началото на това второ полувреме. Ако двубоят завърши при наша победа, споменах ви, ще завършим груповата фаза като отбор завършил на лидерската позиция в предварителна група Б, а наш съперник на осми на финалите ще бъде някой измежду тимовете на Чехия и Израел, които имат по 3 точки и играят
помежду си утре вечер. Утре вечер ще бъде решена нашата съдба. Дано това не е отборът на Чехия, защото освен, че е домакин, отборът на Чехия е един от най, традиционно един от най-добрите отбори в мини-футбола. Тимът заема втората позиция в европейската ранглиста след Румъния. Само да спомена, че аз съм назначен за съдия на този двубой утре. Ами измисли нещо. Не. Зрители, трябва са абсолютно сигурни, че на съдиите няма как да им се повлияе. Знам какви приказки върват в България обикновено, щом са свързани с съдии, някакви техни грешки, но всичко е плод на човешки неточности, а не на някакво умисъл. Това трябва са сигурни хората. Но със сигурност, ако играем срещу Чехия, ще бъде много тежко. Дори при равенство между Чехия и Израел, пак домакините ще завършат на втората позиция в тази група, което ще им отреди осмина финал срещу нас. Дани Несторов е за топката за изпълнение на този пряк свободен удар. Трима украинци на стена. Късо изпълнение на Несторов. Удар на Добрин Михайлов и 2 на 0! 2 на 0 за България в началните секунди на второто полувреме. Стигаме до втори гол. Втори гол в турнира за Добрин Михайлов, по-известен като Добата. Браво, Доба, 2 на 0 за България. Ми вече Митко направо може да честитиме класирането на България напред, но да изчакаме. Сме виждали какви ли не неща в двубоя срещу Германия. Паднаха 4 гола за 3 минути, така нека, че... Не, първото място наистина не е сигурно, но с класирането според мен вече е абсолютно. Ето за тези заучени положения от статични положения говорих. Днес футболистите бяха критикувани от Николай Михов, че не ги използват, но ето, че сега ги използваха и то с асистенция на играещия помощник-треньор. Браво на нашите, 2 на 0 за България. Сега вече на украинците ще им бъде много трудно да ни отговорят. Георги Недялков разтяга към десния фланг. Сега Светло Табаков към Тодор Малинов. Недялков, Малинов. Е, определено нашия отбор е много по-стойностни от началото на двубоя. Абсолютно заслужено води. Добра техника на автора на втория гол Добрин Михайлов. Накрая обаче, като че ли много се вдъхнови и се засуети, загуби топката. В крайна сметка нищо опасно пред нашата врата. А вратарят Тодор Малинов почти няма работа от началото на този матч. Не се сещам за нито едно сериозно положение за украинците. Ето го първото. Много силен удар от далечна дистанция внимаваше нашия вратар. Иначе точно под гредата щеше да влезе топката. Гол в удар за Украйна. Игор Кладов ще изпълни късо подаване. Добра намеса на Алексей Степанов. Автора на първия гол, а тук опит за импровизация. Удар от далечна дистанция на Добрин Михайлов без успех. Но най-веднъж и два пъти сме виждали и такива голове в мини-футбола. Добра игра в защита на рожденника Виолин Григоров с номер 23. Сега Светло Табаков. Мисля, че с теб на миналото европейско първенство видяхме един подобен гол на вратаря на Казахстан. Отдалеч. Точно така. Не. Изобщо вратарите в мини-футбола изобщо не се притесняват да шутират от далечна дистанция. А това чехите го правят често, така че това е най-вероятният ни съперник на осмина финалите и трябва със сигурност да внимаваме с чешките вратари Марек Грубер и Ондрежей Биро, които и двамата имаха по 2 или 3 гола миналата година, доколкото си спомням. Атаката за България от дясно не успя да си поведе топката по най-добрия начин на рожденника Виолин Григоров, както ви казах няколко пъти. Вчера също имахме рожденник в лицето на Димитър Александров. Сега Ботвуненко. Прекрасно пласиране на Светлио Табаков. Тръгна да играе сам. Правилно отсъждане сега на
страничния арбитър Томас Гога. Нова смяна на петицата по леви футболисти прави Николай Михов. Това до момента дава резултат. Числено преимущество за България в тази атака. Капитана Челъков опита остро центриране, но украински футболист се беше пласирал добре. Беззадържан номер 9 от нашия състав в наказателното, но преди да бъде Ники Петров, преди да бъде изпълнен тъчът, така че фал няма как да бъде отсъден. Но поне може съдията да предупреди украинците да внимават. Марто Костов ще изпълни този ъглов удар. Даването беше към Теодор Банев, който шутира, ударът му беше блокиран. Възможност за украинска контратака. Банев овладя, после загуби центриране. Точен удар с глава. Никакви проблеми за Тодор Малинов, но не трябва да бъде, да бъде оставян украински футболист с толкова много пространство пред себе си, особено като става въпрос за висока топка. Ъглов удар за Украина. Щатния изпълнител на статични положения. И това е гол! Гол за Украина! Ето че в 26-та минута украинците се връщат в боя чрез Роман Хречка. Допуснахме гол от статично положение. До момента не се бяхме пропуквали при изпълнение от статично положение. Нека предвид, че всички голове, които инкасирахме, бяха от игра. Стана и щастлив рикошет, но много често идеята на отборите след изпълнение на статични положения е именно такава, защото почти всички футболисти, които са на терена, са в даденото наказателно поле. Има много-много време до края на матча. Малинов. Второто си чисто голово положение украинците реализираха. Не без доза късмет, но все пак успяха да ни вкарат гол. А до края на двобой има много време. Малинов. Даване от дълбочина към Челуков. Стави топката на Делян Костадинов да излезе в странично хвърляне. Ники Петров. Владя Николай Петров. Но и добра намеса на вратаря на Украйна Денис Лавренчук. Пълно обсъждане на главните арбитри. Нека видим повторение. За съжаление от коментаторската кабина няма как да видим в детайли ситуацията. Ей, колегите не ни показват повторение, но дано покажат в хода на двобоя. Пряк свободен удар за Украйна в средата на това второ полувреме. Късно изпълнение към Михайлевски. Той връща към Лавранчук. И отново виждам петима наши полеви футболисти край тъча, готови да влязат в игра. Мартин Костов се е включил в атака. В принцип е дефанзивен футболист. Сега Светлио Табаков пресече това подаване. Челъков. Не знам дали знаеш, но Мартин Костов миналата година беше топ голмайстор. Голмайстор номер 1 в една от лигите на Българска асоциация мини футбол, така че не го подценява изобщо. Изобщо не го подценявам. Той вкара третия гол срещу Германия, така че имайки предвид, че в мини футбола всеки отбор разполага с поне петима полеви футболисти, много често дефанзивните футболисти реализират, а именно Марто Костов прави много добри пробиви през центъра на терена от началото на турнира. Именно такова положение дойде гол му срещу Германия. Сега Тодор Малинов, Светлозар Табаков. Отново Малинов, отново украинците се опитват да наложат висока преса, но успя да си спре топката Виолин Григоров. И тя излезе извън очертанията на терена. Сега украинците атакуват. Добри Михайлов се опитва да пресира украински защитник. Беше принуден той да върне към своя вратар Лавренчук. Добро овладяване.
на Алексей Степанов, който откри резултата в днешния двубой. Сега вече имаме числено преимущество в атака. Дали ще се възползваме, че Лъков загуби. Атаката за украинците по левия фланг. Блокиран беше този удар. Току-що диктор на стадиона обяви, че е сменен голмайстора на за Украина. Имало е рикошет и по видеозапис явно са преценили, че ще... Това е футболистът с номер 15, Павло Бухтоненко. Сега веднага беше извършена смяна и Юрий Савоник, който се появил на терена, веднага игра с топката. Той я върна към свой съотборник в защита. Нищо интересно пред нашата врата. Остават по-малко от 10 минути до края на този двубой. България води на Украина с 2-1. Последният си матч от група Б на Европейското първенство по мини-футбол в Бърно. Попаденията за триколорите отбелязаха Алексей Степанов и Добрин Михайлов. А за Украина точен беше Павло Жилкевтонко. Правилно отсъждане, бал. Фаулиран беше Виолин Григоров, колкото видях. Всеки жълт картон на това първенство се таксува с глоба от 25 евро за всяка една асоциация. Разликата с миналите първенства е, че правилникът бе променен и за да пропусне футболист следващ матч на своя отбор, той трябва да е получил жълт картон в предишните си два матча. Те не се натрупват. Т.е. ако, например, има жълт картон в първи и третия матч, не пропускаш четвъртия. Опасност имаше пред нашата разлика. Днес на разбора, между другото, Николай Ников каза, че двама наши футболисти висят с картони за фазата на директните елиминации в лицето на Виолин Григоров и Георги Недялков. Не се умя това подаване към Григоров от страна на Светлозар Табаков. Играта е подновена от нашите футболисти Тодор Малинов към Мартин Костов. Това е Мартин Костов. Самостоятелен пробив. Трябваше да остават авантаж според мен. Грешка малка неточност на арбитрите. Всеки един шпагат се наказва с свободен удар, ако е в кръка на футболиста и на контакт, е прак свободен удар. В случай обаче Мартин преодоля шпагата на защитника и можеше да стане доста опасна контра за нашите. Жалко, че арбитрите не позволиха играта да продължи. Добрин Михайлов връща към Тодор Малинов. Тодор Банев. Тодор Малинов. Чува се една гласовита гитка на Украина. Ето подкрепят има от самото начало на турнира. Вчера България също имаше страхотна подкрепа тук в Чехия. Може би около 30 на души викаха за България, от които повечето са българи, които живеят и работят тук в Чехия. Че където и да отидем, трябва да имаме подкрепа. И тя беше на лице вчера, но днес е работен ден и това е последния матч от програмата. Опасен удар на Юрий Савоник по диагонала. За наш късмет той беше неточен. Сега Тодор Малинов. Добре, видя, включили се Неделян Костадинов. Но украинците реагираха добре в защита. Удар далеч, Малинов с добра изява. Много красива атака на украинците. Ударът беше право в него. Много стабилни са и двамата ни вратари от началото на турнира. Александър Александров
пази през цялото време на първия матч срещу Германия, докато Николай Ников направи промяна във втория с включването на Тодор Малинов. Той изигра много силен матч срещу Полша. Успя да спаси немалко положения. Днес отново е заслужила доверието на селекционера Неделян Костадинов към Мартин Костов. Опита подаване с едно докосване към Николай Петров. Абсолютен фаул. Никакви протести от страна на украинците. Признах си нарушението. Шанс за нашите. Не успяхме да стигнем до втория си гол в този матч след изпълнение на статично положение. Дано успеем да реализираме и за трети път. Стената ми се струва на по-малко от нужните 5 метра. Да видим се пак. Блокиран беше ударът на Неделян Костадинов. Отново той с топката да пресиран от двама футболисти на Украина. Добра техника на Делян Костадинов. Иска Дани Несторов топката. Предпочете друго да направи Неделян Костадинов и не сбърка. Но внимаваше Лавренчук, украинският вратар. По-малко от 5 минути остават до края на този матч. Дано успеем да задържим преднината си и дано я увеличим. Тук имаше леко задържане на нашия футболист. Можеше да се свирне този фал. Но нашите при всички положения стоят по-добре на терена за сега. Контратака, Николай Петров. Към Даниел Несторов. Предпочета да върне към Теодор Банев. Сега Тодор Малинов. Грешка на Тодор Малинов. Добре, че я поправи. Не успя украински футболист да овладее топката. Сега Дани Несторов. Пас едно докосване. Неделян Костадинов. Несторов. Николай Петров е в предни позиции. Топката е върната към Теодор Банев. Няма за къде да бързат нашите. Резултат е в тяхна полза. Както споменахме, в мини футбола могат да станат някакви гола за броени секунди. Така че със сигурност трябва пределна мобилизация. Нова смяна на петицата полеви футболисти прави Николай Михов. Сега на върха на атаката е Димитър Александров. По-известен като Меси. А така, така му викат неговите приятели. Малинов. Добрин Михайлов. Юлин Григоров с едно докосване към Светлозар Табаков. Тъч за България. Не, тъчете за Украина. Обърна го. Правилно ли беше това решение? И аз като теб по-скоро мисля, че кълка на украинеца последен игра с топката. Изглеждат вдъхновени от подкрепата по трибуните украинците. Виждам поне 5 украински знамена от срещната трибуна. Центриране от дясно. Това беше директен удар в близкия ъгъл. Отново Тодор Малинов внимаваше. Нов удар! Над вратата. Над вратата. Късмет за България. По-малко от 2 минути до края на този матч. Вилин Григоров. Малинов. Се да разиграваме с къси подавания на сравнително близка дистанция, без да бъркаме, защото всяка една грешка може да бъде наказана. Табаков връща към Малинов. Сега Виолин Григоров не овладя по най-добрия начин топката, но имахме късмет. Малинов. Григоров. Подаване към десния фланг. Доста неточно. Ето го и Николай Михов. Който, освен че води националния отбор по мини-футбол, е и старши треньор на шампиона на България по футзал Левски София Запад. И там
Той е в треньорски тандем с играещия помощник треньор Даниел Несторов. Той в момента не е на терена. Добра изява на Добрин Михайлов. Лавренчук. Трябва да допускаме украински футболист да овладява топката в близост до наказателното поле. До момента се справяме. Дани Несторов се появи в игра на мястото на Димитър Александров. Именно той пресира украински футболист. Точно тук изтече редовното време на този двубой удар. Блокиран беше от наш футболист. Възможност за контратака. Георги Недялков. Дани Несторов е свободен. Получава топката. Добър пас на Дани Несторов. И доста, доста неточен удар на Виолин Григоров с левия крак. Не видях дали една минута е добавеното време от реферите Салваторе Гриджолово и Томаш Гога, но при всички положения остават броени секунди до края на този матч. Опасен удар над нашата врата мина топката. Да, точно една минута е добавеното време и остава точно 20 секунди. Има го и това в играта. Но си струва. Заради един жълт картон България да бъде на първо място в своята група. И 25-те. Е. Но подари греда. Това вече беше късмет. В последната секунда на добавеното време се разминахме. Но България победи Украйна с 2-1. И завършва груповата фаза на 8-то европейско първенство по мини-футбол като победител в своята група Б. Съперникът ни на 8-ми на финалите ще стане ясен утре вечер в директния двубой между Чехия и Израел. Прекрасно представяне на триколорите от началото на турнира. 7 точки от 3 мача, нито една загуба. Все пак те трябва да бъдат здраво стъпили на земята и изобщо не се главозамайват, имайки предвид, че като цел минимум от треньорите беше обявена участие на европейското първенство в Тунис, което ще се проведе от 6 до 15 септември на световното първенство в Тунис, второто световно първенство. С прекрасното ни представяне до момента, нека поздравим българските момчета, да поздравим всички футболни фенове в цяла България, честита които гледаха този матч. А вие, зрители на БНТ HD, които сте останали с нашия ефир до толкова късно, на вас от мен и от Христо Пейнов, ние ви пожелаваме, както и всички момчета от отбора, пожелаваме ви лека и спокойна нощ. В сряда България излиза на 8-ми на финал. За първи път преминаваме груповата фаза след 2013 година. Шалките за да те чуват.